Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В днескашното видео искам да разгледам и цените по Южното ни Черноморие. През последните няколко дни прекарах тук. До сега никога не съм бил в района на Несебър, Слънчев бряг и Свети Влас, но ето, след толкова много години дойде и този момент. Но преди да продължим към видеото, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както по този начин помагате много и за разрастването на канала ми. Може да ме последвате и в социалните мрежи Facebook и Instagram. Отседнали сме в вилната зона между Слънчев бряг и Свети Влас. Наели сме си вила за 10 човека. За 10 нощувки цената беше 4800 лева, като имайте предвид, че ние резервирахме тази вила още септември месец миналата година, а вече сме юни 2024. Бих казал, че цената на вилата според мен е добре заради капацитета, който побира. Защото така 10 човека излиза по 40 и няколко лева на вечер. А иначе, ако искате вече да отседнете в хотели, и то най-вече примерно в Слънчев бряг, там цените не искам и да знам какви ще бъдат. Още първата вечер, когато пристигнахме, реших да заведа моите приятели в традиционен български ресторант, за да опитат нашата хубава кухня. Заведението, мисля си, че се казваше Водопадите, горе ще го изпиша, намира се в Свети Влас, точно на центъра. Бяхме 9 човека, сметката беше около 340-50 лева с бакшиша. Ще оставя и точната сума и даже имам заснета и самата касова бележка. На пръв поглед може да ви изглежда голяма сумата, но имайте в предвид, масата беше отрупана с най-различни български ястия, салати. След това имаше 1 литър ракия, имаше сигурно 7-8 коктейла. Аз бях поръчал една малка бутилка вино 375 мл. Имаше бири, храната беше вкусна, много вкусна. Съветвам ви, ако сте тук, да го посетите. Явно заведението не е така туристическо, ами е по-скоро за местните и цените бяха по-приемливи, храната беше перфектна. Давам 10 от 10 точки на това заведение. По принцип ние сме си наели рентакар, но разбира се имаше и вечер, в която решихме да отидем в Слънчев бряг да видим какъв е нощния живот. Реших така да се върна в младините, когато обичах да купонясам много голяма грешка. Имали в предвид, намираме се на около 3 км от централната част на Слънчев бряг, където е Flower State. Ами 30 лева беше таксито за тези 3 км на отиване, а вечерта към 11 часа, когато се върнахме, таксито струваше вече 50 лева. Според мен това са някакви безумни цени. Другото, което е, отседнахме в едно заведение, намираше се точно на самия плаж, изглеждаше така доста добро. Не исках да поемам рискове да седам в някакви по-бюджетни заведения, защото съм чувал, че тук много слагат наркотици в напитките, за да те карат да пиеш повече. Нали, аз тези неща не ги обичам. Да седнахме на въпросното заведение. Ето тук горе някъде ще му изпише името. В момента не се сещам как се казваше. Бяхме 5 души. Значи цените са по-къртителни. Коктейл от български алкохол с Савой, където съм бутилката струва 10 лева. Тук само едно коктейлче ще струва 16-18 евро. Но има и бонус. Към единия коктейл вътре дойде и касова бележка. Аз бях потресаващ. На 2 пъти си поръчвахме джин с тоник, чашите бяха мизерни. Чаша вино там струваше 20 лева. И чашата вино е 185 мл от те най-малките бутилчици, където са. Свински пилешки шашлък струваха някъде ми от порядъка между 50 и 60 лева. По принцип аз нямам нищо против да бъдат такива цени, но искам просто качеството наистина да бъде добре. Да си заслужава защо съм ги дал. Аз ако трябва да съм честен, не бих дал и една стотинка, както се казва, за тези неща. Също така по-рано, когато бяхме през деня в Слънчев бряг, решихме да отидем на плажа. 30 лева за шезлонците с чадър. Примерно бира, кафе и фреш струваха около 25 лева. Също така решихме да обядваме в едно заведение, но какво да се окаже? Ризото с зеленчуци.
Това беше варено рис с много малко сметана и зеленчуци нарязани като за нападки, както му казваме по-русенски. Големи парчета. Беше отвратително, въобще не съм го взел. 20 лева ризотото. Не знам просто как наистина има туристи в този слънчев бряг, но явно тези англичани, германци обичат да идват тук заради алкохола. Според тях 16 лева за едно коктейлче е ефтино. Когато сте в Слънчев бряг, и то ако сте от по-младите, сигурно ще искате да се качите и на някой увеселителна люлка. Цените там бяха между 8 и 15 лева на пускане, както и това голямото кълбо, не знам как се казва, което те изстрелва на високо, то беше 25 лева на човек. Аквапарка в Несебър, аз се сещам, когато ходих преди няколко години, беше така доста приемлива цената. В момента само входа беше 75 лева. Отказах се, поради причината, че аз лично щях да се пусна не повече от 2-3 пъти на парзалка и мисля си, че нямаше смисъл да плащам тази сума. Но според мен цените са наистина много завишени. Знам, нали, че туристическия сезон в България е по-кратък, но все пак според мен има и други начини, по които може да си изкараш парите, които трябва да ги изкараш за сезона. Прави промоции, подканвай повече посетители да има. Защото, примерно, ако си едно семейство, примерно, двама възрастни с 2 деца, само входовите ти ще бъдат над 200 лева. А представете ли си там безалкохолни за децата, напитки за възрастните, храна също. Не искам и да знам какви са цените там. Посещението ми на Несебър започна от сутринта, седнахме на закуска, една салата, една английска закуска и 2 бири струваше около 50 лева. Но имайте в предвид, това беше точно в самия вход на Стария град. След това тръгнахме по забележителности. Забележителностите са между 4 и 10 лева входовете, но там е хубавото, че има комбинирани билети, където можеш да си купиш за няколко забележителности и излиза сравнително по-ефтино. По принцип, основните забележителности в Несебър са 7. Ако сте там, съветвам ви да си купите и билет за 7-те дестинации, за 7-те забележителности. Иначе, на 2 пъти седнахме примерно да пием по някое питие. Бирата беше между 4 и 6 лева, коктейлите бяха между 10 и 14 лева. Бих казал, че горе-долу цените пак са по-приемливи, отколкото на Слънчев бряг. Хубаво е, че през последните години Lidl е отворил страшно много магазини по българското Черноморие. Посетих ги, очаквах, че цените ще бъдат завишени от тези, където са в големите градове, но уви, цените бяха същите. Така че ако сте по Черноморието и искате нещо да си купите от магазина, посещавайте Lidl. Цените бяха 1:1, както в големите градове. А иначе по-малките магазини, там вече може и двойна да бъде цената. Единия ден решихме да се разходим към Созопол, но преди да отидем там решихме да посетим замъка Ветровете на любовта в Равадиново. Тази година цената на билетите драстично се увеличили. 30 лева беше входа за възрастни, за деца мисля, че беше около 15 лева и вече под 7 годишна възраст няма вход за децата. Но може на пръв поглед да звучи стряскащо, но наистина си заслужава, защото бих казал, че това е една от най-добрите туристически забележителности в България. Аз там бях преди 2 години и имайте в предвид, за тези 2 години е построено още толкова много неща, градините са станали още по-красиви, както и малък зоокът са направили. Но от замък Равадиново може да гледате другата седмица видеото. Доста интересно се получи. След това решихме да отидем в Созопол и разбира се, отново седнахме на заведение да обядваме, защото беше вече 1 часа. 9 човека, обяд беше около 300 лева. Но имайте в предвид, отново имаше една камара коктейли. И този път, за пръв път аз да видя коктейла да се прави с вносен хубав алкохол. Имаш най-различни салати, миди, пици,
паста. Масата наистина отново беше оттрупана. И сумата от 300 лева за обяд наистина си струваше, заслужаваше се. Това е около 30 лева на човек, но пак казвам, лично, примерно, аз пих 2 мохитота. Едната приятелка пи също 2-3 коктейла, имаше бири, така че наистина цените бяха доста приемливи там. След това се разходихме и с Созопол. Опитах домашен сладолед, 9,50 беше сладоледа. По забележителности така там не съм ходил, където имат вход, така че за тях не мога да кажа, но бих казал, че вече примерно към Созопол цените са доста по-приемливи, отколкото Несебър, Слънчев бряг и Свети Влас. През последния ден реших да посетя малкия плаж, който се намира в началото на Свети Влас, тръгвайки от Бургас към Варна. Някакси този плаж много ми хареса, защото беше по-пуст, не беше така много пренаситен с туристи. На него имаше 2 заведения, едното по-скоро беше капанче, но него реших да го пропусна, защото ми изглеждаше много мизерно. А другото, което се вади Paradise Beach Bar, мисля си, че е тук горе някъде ще го изпиша. Цените бяха доста приемливи. Значи, мента с спрайт и 2 бири 20 лева. Обяд за 7 души с различни коктейли, бири и сокове, лимонади отново. Беше около 210-220 лева. Имай в предвид, там имаше бургери, салати, свински уши, тарамахайвер, кашкавал-пане, гарнитури. Така че бих казал, че на този малки площ цените бяха така доста приемливи. За разлика от другите, прямо където са по-към Слънчев бряг, там е кожодерска му работа просто. Това бяха цените по Южното ни Черноморие. Ако имате някакви въпроси, винаги може да оставите под видеото коментар. Според мен цените са изкуствено много завишени тук. Това е причината, поради която по принцип аз всяка година да плажувам по Северното Черноморие. Първо, защото е много по-спокойно и ги няма тези 18-20 годишни тинейджери, където се друсат в тоалетните и чакаш по 15 минути, за да влезеш. Но да, не ми харесва. Наистина не е моето място. Според мен е по-скоро да дойдеш да посетиш Несебър, да видиш стария град на ЮНЕСКО, прямо да се разходиш покрай Созопол и така нататък. Но изключително не е според мен почивката по Южното Черноморие. Надявам се, приятели, в това видео да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин много помагате за развитието на канала ми. Също така може да ме последвате и в социалните мрежи Facebook и Instagram, а отново си възродих и TikTok-а. Може и там да ме гледате. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.